Здравейте, фермери! Днес ще говорим за обвързаното подпомагане за плодови насаждения до встъпването им в плододаване. Кой може да кандидатства? Всички активни земеделски стопани в България, които имат право да получават подкрепа по основната програма за доходи и отглеждат плодове като малини, ябълки, круши, кайси, череши, праскови, сливи или десертно грозде. Каква е целта на помощта? Тази подкрепа е предназначена за стопаните, чието насаждения все още не дават плод. Целта е да се подпомогнат стопанствата в трудния начален период, да се гарантират стабилни доходи за земеделците, да се подобри качеството на бъдещата продукция и да се повиши конкурентоспособността на стопанството. Какви са условията? Да имат минимум 5 декара площ с плодови насаждения, като декарите могат да са сбор от различни култури. Ако насажденията са създадени след 14 март 2023 г., трябва да представят документи за посадъчния материал. Документи за посадъчен материал. Вариант 1. Заверен опис от агроном с копия от дипломата му. Сертификати, етикети и опаковки на посадъчния материал. Или вариант 2. Фактури, издадени между 1 октомври на предходната година и 30 септември на стопанската година на кандидатстване. Фактурите трябва да са за посадъчен материал, закупен преди създаването на насажденията. Как се изплаща помощта? Индикативната ставка на подкрепата е в размер на 43 евро и 50 цента на декар или около 85 лева на декар за кампания 2024 и се изплаща само за площи, които отговарят на изискванията. Задължителни условия. Доставчикът на посадъчен материал трябва да е лицензира и да предоставя посадъчния материал с документи. Стопаните трябва да спазват основните агротехнически правила за отглеждане на насажденията. Не забравяйте, че вероятността заявленията за подпомагане да се подават изцяло онлайн тази година е реална. Това е всичко за днес. Надявам се информацията да ви е от полза. Не забравяйте да се абонирате за канала. Благодаря ви и до скоро!